В България бизнес било мръсна дума. Да, звучи мръсно. Защото в бизнеса има черен къртовски труд, следите от който се виждат и под бялата риза. Когато всеки се е предал, не друг, а ти трябва да запретнеш ръкави и да проправиш път, понякога с голи ръце. Да управляваш смело съдбата си, без да забравяш още колко съдби зависят от теб. Да не показваш слабости в най-големите трудности, но все пак да останеш човек. И дори ако други играят мръсни игри, да опазиш съвестта си чиста. Бизнес може да звучи като мръсна дума, но се прави от хора с чисти сърца. За тези хора Банка ДСК създаде нов модел на обслужване. Заповядайте в новите ни специализирани центрове за бизнес клиенти.